Надежда, надежда, аз моля, надежда, не си отивай. Надежда, без тебе, надежда, без тебе, пуст е света. Знай, че и в най-безнадежния си ден ще те очаква надежда. Ела при мен и дай ми крилата си силни, крилата на надеждата. Ела и дай ми. Пролети птици, птици и песен, песен и думи са собичи. Дълга любов. Борето не беше любимец на номенклатурата, въпреки че можеше да изпее една песен на нашето ново модерно време. Неговия морал никога не можеше да позволи такова нещо. И той си останал обичан само от българската публика, но не и от властта. Уникален артист, един от най-добрите гласове на България, който си отиде огорчен и неразбран от този свят. Имам чувството, че познавам Борето Годжунов цял живот. Не ми се иска да говоря с него само за тъжни неща. Просто защото беше много слънчев, защото имаше чувство за хумор, защото имаше едно дяволско пламъче в очичките така леко. И предпочитам да си спомням за него с този блясък в очите. Макар че съдбата го беше белязала по различен начин. Искам да ми остане с тази надежда. Бял и красив ден. Бял като Борето, нашия скъп приятел, който живя тук почти 40 години. От 63-та година, представите ли си, 50 години го познавам това момче. Този прекрасен наш колега. Искам да му положа тази роза в знак на обичта, която му дължа цял живот. Бяхме по на 20 години в студентския дом, имахме състав, стъкато, и се яви един красавец на прослушване. Е очарован и от първи момент, и това беше Борето. И от тогава сякаш не сме се разделяли и до сега. Боре, колкото пъти напоследък вече се е налагало да те карам до вкъщи, винаги съм намирал адреса, но ти ми посочваше. Ето сега след гумаджията, зави наляво, надясно, и завивах надясно. Боре, ти ще бъдеш винаги с нас. Къде ще ходи? Сигурно е. Той си е в нас винаги, с нас, около нас. Борето се запознах в Шумен. Аз пеех в Дебрецен в ресторанта и след концерта Лили Иванова, Борис Годжунов, на времето страхотен тандем. И той дойде на нашата маса и се запознахме и сам ми каза: ти не си за тука, ти трябва да дойдеш в София. И след една година аз вече бях в София. Каза, че ще ходи в Истанбул и иска някаква песен на турски език да научи. И аз му дадах една песен, която аз пеех. Тя се казва "Пиян съм от любов".
И той като се върна каза, имах невероятен успех в Истанбул, не можеш да се представиш. И аз съм горд, че съм му помогнал по някакъв начин да изживее хубави мигове в Истанбул. Не съм очаквал, че ще говоря пред една такава плоча, но за съжаление кръговрата на живота е такъв, че следващите смени. Хора и улици. Намираме се на една улица, където в момента поставихме плоча в памет на моя обичан колега Боре Годжунов. Толкова ми е тъжно в момента. Боре, никой не може да те замести липсващ. Искам да кажа, че се припознахме след 20 години и когато му предложих да запишваме две песни заедно, да слистам, че последните си две или три песни записа с мен, плачеше и беше много артистичен. Пира по сайта на записа, кара се, употребяваше такива едни хубави софийски думи, не ги казвам, уникално. Ще ги отрежда, вика Копале, така не става. Забески ми каза, ела тук да изпееш една песен на Петър Ступил по текст на Радой Ралин, търси се една девойка. И така, това ми е първият запис. 64-та май. Търси се една девойка, всеки ще я отличи, по-изящната и стойка. Нашата среща бе през 63-та година, по времето на първия випуск на студията за естрадни певци. Борето беше напуснал Витис, защото по-голямата му страст беше музиката. Той беше в класа на Ангел Заберски, аз в класа на Милчо Левиев. Но след години той ми сподели, че бил влюбен в мен. Аз не съм го забелязала, защото съм израснала с момчета и някак си, ако имаше такова нещо, щях да го усетя. Може би ми направи комплимент след години. Те минават покрай мен с погледи светли. Вече в казармата, когато ме взех в 59-та година, всъщност там ми беха първите прояви на сцена. Томат Пространов е много обяснителен. И колкото пъти се виждаха с Годжунов, всеки път за казармата си говори. И се, да, и каква каша, беше тая казарма? И Томата му прощаваше. Томата ме запозна с Борец. Томата му носеше твоята храна. Помниш ли на Аксаков тук последните? Виждахме се отсреща в едно кафе. Да, 2-3 години преди. А Томат един шоу му. Да. Му беше и той шоу падна в колата, дой сам си той. Аби ще го ядеме, полекин ще го яде и така, вика. Не ма кажеш да дига, че е паднал. Да. Зима го сутрин, тръгвахме за Петрич, 3-4 часа път, разказа ми цялия си живот. Как се запознал с Томас Простанов в казармата, как Томата на цигара на кутия, слънце от 32 стотинки, сваля текста на Елвис Пресли от радиото, превежда го на английски, но един такъв английски, дето не знаят какво пеят. И запитат един израз кочолай. И той каза, какво е това кочолай на английски? И не пита той, он е било close your eyes. Затвори си очите, кочолай. И така ги пеят. Това е било 57-89 година. В 68-ма година с оркестър София, с Паша, Радинска, Борито и аз сме на турне. И сега ще ни снимат, за 9 септември сме в Москва. За първи път на Цветна тогава, нали, да. Първо нямаш такива, нямаш нищо, такива гримове, нищо нямаш така да покриват. Като се видяхме, ние си умряхме от смях, дават близък, тук точки, пъпки, бе, нямате представа какъв ужас. Ние не може да пеем, гледаме се на екрана и просто умираме от смях, о, не, така правиш. Беше толкова весело, но невероятно. С оркестър София бяхме на турне в Русия и в Ташкент този чудесен оркестър, начало с Чанда, с баритон саксофона, Петър Попов тромбона, след него Мончо Симеонов с тенор саксофона и най-накрая Иван Данов с тромпета, правят едно влакче и почват в ритъма на песента да върват зад мене така. Аз шоу. И в един момент виждам публиката как се залива от смях. Обръщам се по Давида и четиримата лежат един върху друг, с дигнати инструменти да не ги смачкат, се чудят вече какво става.
Аз прихвам от смеш, защото беше адски смешно. Фучев го видя как се държи така очите и му тъчат сълзите от тук. Така. Паша Христова и Мария Нейкова отстрани се превиват зад колистите. И аз спрях. На 21 декември 71 година с оркестър София заминава за Алжир. И солистите, които са Мария Нейкова, Борито Коджунов и Паша Христова. И той сяда на задната седалка най-отзад с Чандо. Започва да се решава от кръстословици, говорят и дори се събуват за по-удобно обувките. Чандо изхвърчава напред от удара на самолета и Борито в шока си изчезва. Изчезва, защото не го намират сред труповете и изгорелите след това. А всъщност той по чорапи, как се е прибрал до къщи, не знам. Само той, дори и той не знае. Просто се усеща в къщи без нищо как се прибира. Това е изключително премежди, което превъртя неговия живот. Беляза прекъсване на устрема, който имаше в кариерата си. Тъй както си отиват всяка пролет, есен, зима и любовта и младостта и всичко си отива. Седми срещу осми тъну в един сън, една жена в черна забрадка с навесен мен и каза, като пътувате 13 души да не се качваш. Но Николай Арбаджиев, какво ли не направи само да тръгна с... Навита, да. Да, той има нави просто. Навита, да. Аз бях там. Това се случи на моя рожден ден. За мен всичко от катастрофата на сам тръгна надолу. Не защото не съм искал да бъда тогава номер едно. Човек, срещайки се със смъртта, нещата загубят смисъл. Всички тези амбиции някакси стават безпредметно. Нещата се оказват, че са толкова елементарни, че всичките злоби и някакви такива... Завист. Това е абсолютно безмислена излишна история. И затова при мен нещата тръгнаха много. Пък и аз, който бях толкова амбициозен човек, моите колеги могат да кажат, аз от тогава не съм такъв. Няма смисъл. На този свят човещината е по-важна от всичко. Не искам нищо от света. Ти само да си жива. Старе твоето лице и с бръчки се покрива, но ти за моето сърце така си по-красива. Отиваме в Сплит. Голям фестивал имаше Сплит, като да. По-голямо Златни Орфей. Да, няма по-голямо. Сплит, пак е. И няма. Ние всички летяхме със самолет, единствен Боре пристигна с влак. Ами да. По ясни той причини, защото той въобще беше се отказал да лети. И едната вечер бяхме свободни, отиваме да гледаме кино, каквото и да е. И започна прожекцията, се оказва, филма се казва Airport. Борето седи до мене, в един момент почва, усещам го, че ръцете му треперят. И ме ръга и вика, изведи ме от тук, изведи ме. И аз го изведох от салона и викам, Боре, какво става? Не мога да го преживея отново. Хора и улици, град като град. Песента Хора и улици. Нито аз, нито Борис мислехме, че тази песен ще стане такъв хит. Не беше интересно да се пеят такива неща. Никога не сме пяли по това време на сцена двамата с него. Почти 15 години след създаването на тази песен, ние изпяхме в дома на киното. Иска ли питане наш е света? Научихме песента, дори я донаучихме с първо студио на Националното радио. Горе в същото студио имаше една кабина, в която ние солистите пеехме, изолирани от оркестъра, който свиреше на живо. Ние с Боре така много бързо я записахме. Мисля, че филма направи песента и играта на актьорите, и режисура, и всичко, направи песента толкова популярна и обичана и до днес. Който е живял тези известни мигове, не може да не рухне от едно
една забрава, но незачитана и непочтителност. Точно в една малка държава. Представете си колко е малка тази България, която не помни, не иска да помни и е забравила тотално и отписала тези. Бил е на концерт в Япония, на фестивал някакъв на Ямаха. Да, точно. И е пял на една сцена с Тони Кристи. Да. И е взел първа награда на Ямаха. Да. Тогава, за да се занимаваш с тази музика, бяха необходими две неща. Първо, много да я обичаш. И второ, да нямаш никакъв инстинкт за самосъхранение. Well, it's one for money, two for sure. They had ready long gone, you know the culture. Това стана в Италия. Хорто пееше песни на Елвис Пресли и Том Джонс в паузи, докато ние се преобличахме за нашите скетчове. И след представлението един задколисте дойде отзад и имаше вид на Лука Брази и говореше точно така бавно. Ти много добре пееш. Аз ще те направя световно известен. Оказва се, че този същия Лука Брази е брат на този, който държеше американската грамофонна фирма RCA и беше от фамилията Копола. След това бяхме се приготвили да поканиме и съпругата на Борис Годжунов и малкият му син Александър да дойдат на гости в Италия. Тя вместо да кацне в Рим, кацнала в Лондон. Естествено, шокът беше огромен. Борито Годжунов го прие много надълбоко, физически беше много зле. Една наша близка в Рим случайно се оказа, че има контакти в Интерпол и колкото и да е смешно, Интерпол веднага намери къде е съпругата на Борис. И се оказа, че за да остане в Лондон, тя трябва да отиде до Стокхолм, откъдето да подаде виза за Англия. И Борито каза новината, че трябва да тръгваме за Стокхолм. Еми е хубаво, париме колата и тръгваме. По пътя през Берлин колата се запали, та се наложи да летиме от Берлин до Стокхолм. До тогава Борис не беше летял със самолет от катастрофата, която беше оживял. Седнахме на местата и той моментално поръча половин бутилка уиски. Отпи двете гръдки набързо и се обърна към мен и каза: Пепи, сега ми е абсолютно безразлично, може и да пада самолет. Боря, много те обичам, а на мен е хич, не ми е безразлично. Все пак влак с грапави ръце милваше ме без слова. Накратко той се върна в България с сина си и обърна гръб на една покана да направи сингъл плоча в RCI. Същия този Лука Брази се оказа много сериозен човек. Беше много харесал Борето и каза, че точно такъв тип певци в Италия в момента няма и даже искат да го лансират в световен мащаб. Но Борис обърна гръб на този шанс, не защото му се искаше да обърне гръб на този шанс, а защото сина му беше много по-важен в случая. Всяка нощ, когато милвам своите деца, но чувам лъже аз, пак татковия глас. Всички думи в мен са живи и татко в тях е жив. Ние сме длъжни всички, цялото общество, най-много държавата, за такива хора като него, защото трябва да остане нещо от него. Но той си отиде огорчен така или иначе. Много да, хора искам да кажа, че благодарение на Данчето Христова имахме уникален шанс да се запознаем в последните... Половин година преди да си отиде. Направихме един концерт заедно, за да помогнем. Не може такива таланти в последните си дни да се остават в нужда без никакво отношение. А твоята песен?
Деци му написал. Мръсна чаша от кафе. Това ми разбива душата. Това за мен е най-раздиращата песен, която съм чувала. Рева я слушам и тук е така. То го е хванало за гърлото. Мръсна чаша за кафе, а на дъното ракия и цигареният дим вътре в мене се увива. Кръчва с дървени врати, а на масата умора. Скъпа, нека замълчим, нека нищо не говорим. Мръсна чаша в ръката, а на дъното умора. Скъпа, нека помълчим, няма смисъл да говорим. Мръсна чаша за кафе, а на дъното ракия. Скъпа, нека постои, моля те, не ме убивай. Бяхме в тях последните месеци. Аз тогава го питаха, бе, откъде пък този диабет? Той ясно, че се отключва от много фактори, катастрофата, там историята с сина му, която знаем за Швеция. Видяхме, че е много фин и чувствителен. Той казва, и казва, винаги се притеснях преди да излезе на сцена. Изпитвах огромно вълнение и напрежение. И 14-та, като беше футболното в Бразилия, той много обича футбол, викам, сега няма да го оставя тук лятото да се седи вкъщи, ще го взема с мене на моята къща на морето, ще седим там, ще гледаме телевизия. И викам, сега ще покана през деня едни приятели общи. И изкарахме един фантастичен следобяд, така се сме, той беше толкова щастлив и веднага му се промени и поведението, и тона, и аз няма да си проста. Значи с този скапан телефон, как не направих едно видео и просто цъфна. Това е една година преди да си отиде. Няколко месеца след това, ето като бяхме ние с тебе, с тебе пък ходихме последно за Великден. Как? Той вече си беше. Толкова го изяде тая болест. Аз ще замълча, ще запазя моята тайна от света. Ако ти ми кажеш, да, това съм аз, това съм аз. Ела, ела, но знам, не си, не си родена още ти. Преди 5 години отивам и го чакам пред блок. И виждам един човек с побеляла брада, като някакъв бежанец. Ходи с едни подпетено събо влачки, едва ходи. Седам в едно заведение, а бе, викам, бе, човек, млад си още, бе, има много в тебе, викам, хлябе, какво, викам, тая работа, как се запустял. Еми, вика, имам финансови проблеми, 260 лева пенсия. Тогава го предложих да отида до пощата. В Люлин никой не го познава, той беше с диабет, с 3 байпаса, жална картина. Аз преди повече от 10 години и към Народното събрание изпратих едно писмо. Как се казва, еднократно пенсиониране. Изговориха, че не могат, а не искат. Всички тези пишлигари, които са в Народното събрание, не могат еднократно да ме пенсионират. Аз бех вече заболял от този диабет и вече и сърцето ми беше зле и така. Но не отказаха ми. Държавата никога не се е грижала за нас. Никога. Най-вече, когато станах на 30 години и паднахме с самолета тук в София. Тогава държавата аз я отписах от сърцето си. Тя не съществува до този момент. Защото те се подиграха с тези циганчета там, бедни. Те даваха по 3000-4000 лева на умрял човек. И държавна сигурност ни разсипа. Тя ни накара да подписим декларации, че няма, евентуално ако има последствия, следствия на катастрофата за здравето на хората, да нямаме претенции. Последната песен, която направихме с него, беше наречена Равносметка. И когато влязахме в студио да я запишеме, това беше между кратките престои от болниците, в които той беше принуден да постъпва през няколко месеца, за да могат да го закрепят.
успява в рамките на няколко минути да направи един запис. На него просто въздуха не му стигаше да говори на какво става и да пее, но просто нямаше физическата възможност да повтори записа. Тази песен никъде не е излъчвана, никой не е слушал. Ден след ден времето бяга, миг след миг тихо отлита. Последния ми спомен беше от болницата. Два дена след като бях отишъл да го видя, той почина. Трудно ми е да разказвам за този момент, защото той явно знаеше, че си отива и не можеше и да говори вече. Просто протягаше ръка и ме молеше да остане още малко. Ей, така преминават рой години и дни. Все по-бързо те бягат, не както преди. Все по-бързо те бягат и боли. Искам да го помня с това, което остана от времето, когато бяхме добри приятели, работехме заедно и можехме да заговорим за какви ли не теми от живота, но не и тези мигове, в които той си отиваше от живота вече. Със съжаление, така му е било писано. Мога да кажа само, че той винаги ще ни липсва, защото в това напрегнато ужасно време такъв глас, такъв тембър, който може само да те успокоява и да те възвисява, няма в нашия ефир. Скъпи приятелю, вечна ти памет, ето една роза от мен и нашите приятели, и твоите най-близки приятели. Птици и песен, песен и думи са собичи. Тъй както си отиват всяка пролет, есен, зима, и любовта, и младостта, и всичко си отива. Но всеки иска да има винаги до себе си любимия, любимата. Спомням си едно стихотворение на Робърт Бърнс. И все по-скъпа ми е таз, която ми послал легло.